Здравейте на всички, които гледате това видео. Аз съм Марто, а при мен е Стан. Здравейте. И днес ще направим двойна кандидатура за Sharpshooter Craft, в която сме използвали малко Warrior Edit. И да, добре се получи според мен. Първо ще разгледаме нашия замък, състоящ се от две палатки, дънери, където армията прекарва своите следобеди и разбира се котле, на което могат да се готвят ястия за изхранването ни. Около главния остров с замъка можем да забележим няколко по-малки, свързани с мостове. Ще започвам с тази. Върху тях ще разгледаме различни постройки. Да, нека започнем от тук. Тук виждаме една селска къща в medieval стил. Като цяло самата кандидатура е в такъв стил. Някакво обзавеждане вътре няма, но... Мисля, че няма, да. Само екстериора е достатъчен. Да. Тук може да забележим още една, като тук различното е тази ферма. Всъщност те самите къщи са различни. Да, къщите са в различен дизайн. Да. Ето насам може да видим още един. Като тук сме използвали кладенец и тези дървета, които са събрани по този начин. Мисля, че и тя няма дизайн, такъв Не, интериор. няма. Добре. Насам следващото, което ще разгледаме е тази гора. Тук може да обърнем внимание на тази брадва, Да. в дънера. Малко игра искаше за нея, но смятам, че е наистина един хубав детайл към цялата постройка. Абсолютно. Да продължим нататък. И ще имаме гора, разбира се има и дървар, но преди неговата къща нека видим тази, Да. която вече се отличава с интериор. Да, и то е много хубаво. Само да намеря вратата. Така. Ето как може да забележите. Приятен е интериора. Не е нещо претрюхано. Да. Следващата е дърварската къща. Ето тук. По външната фасада може да забележим няколко сакси под прозорците, засадени с цветя. А от лявата част един навес с струпани дървета. Тази къща също е с направен интериор, както можете да забележите. Да. И то е хубаво. Харесваме. И на мен определено. Последните постройки избрахме да направим нещо подобно на развалини, както можете да видите. Камъни и дърво. Струпани просто, рандом. Понеже нали е medieval самата така. Medieval. Кандидатурата и да. А тук има нещо като десетка. Хубаво се получи. Наистина приятно. Последния остров също е с построени развалините. Няма как да са построени, но такъв е мотива за него. Ето, можете да разгледате. И това е като цяло цялата постройка. Да. Ето може да разгледаме отстрани как е с самите острови, как са направени. Ето долу. Та да добавим, че аз съм на 16 години, а стане на 13. Така че да. За ваша информация. И се надяваме да ви хареса нашата кандидатура. И да, до скоро. Довиждане.